Здравейте, приятели! Един кратък шаранджийски излет. Ще видим колко ще е кратък. 24 часа или 48. Не, 48 или 72 ще. Така, на язовир Бодрово. Оловим язовир. Сега, тук сме с едно модел CRD3. Новичко ми е. Сега го разучаваме. Хубаво, че тази лодка има вграден сонар. Правих един клип, но сега ще го направим на риболов. Шаранджийски риболов. Тук сме забъркали малко храничка, вижда се. Направихме една точка, сложихме една лопатка храна, сега ще сложим още една лопатка и малко. Айде стига толкова, да не ги прехранваме. Направихме първа точка на 140 метра, 6 сектор, на другия край. Обикновено там се крият рибките. И сега ще пуснем лодчетата, само да се освободим тук. Така, добре. Корда. Пуснем лодчетата и ще ви покажа една разкошна функция на лодката. Освен, че има дълбокомер, разбира се, нали, с GPS. GPS запомня 3 различни водоема, 4 разбира. Да, тук сме направили домашната точка на 3 метра напред, 3-4 метра. Така. Сега, вот, това е бързата скорост. Сега ще ви покажа и по-бавната скорост. Секунда да оправим кордата. С едно натискане на бутона минавам на много по-бавна, икономична и тиха скорост. Тук има хубави дълбочини по 6 метра. Но ето, отдалечаваме лодката от брега и съвсем спокойно на тази бавна скорост я пускам на тази запаметена първа точка. Но аз искам тя да разтовари и да се върне, затова задържам навигационния бутон, натиснат и тя светка в червено, изписва Yes, че се отваря коша и сама ще се върне. Тоест аз нямам какво друго да правя, освен да си гледам кордичката. Как се развива, дай да видим сега така. И да си я така прихвана лекичко, да не прави пазва. Много удобно с дистанционното с една ръка, виждате, ето го. Може и така малко да фаним, добре, операторката. Прекрасно, прекрасно. Това хубаво се развива на брати девичките. И отиваме право при шаранчета, да им фърлим в устенцата. Сега ще захраним тази първа въдичка, първа точка. Я да видим какво показва сега на дистанционното. 4 метра дълбочина. Моята операторка е 6. Чакай да цънка. Така. Ето. Вече се увеличава. Там, където ние точката е около 6 метра. 6,1, 6,2. Около 6 метра. Виждате как се увеличава дълбочината. През цялото време и на първа и на втора скорост, две скорости има лодката, сама се коригира. Сега ще си коригира курса по-наляво, ето, малко по малко, абсолютно автоматично си коригира курса. Тук изписва къде сме. Сега в момента сме на 53-я метър, 54-я, ето 55-я, 56-я. Нямаме бърза работа, затова сме пуснали на тази бавна скорост. На бързата се движи 2 пъти по-бързо. Разбира се, изразходва и 2 пъти повече енергия. Имаме индикатори на батерията на дистанционното и батерията на лодката. Както виждате, отдолу, ето е дълбочината, ето и температурата на водата, 21 градуса, температура на водата. Тук Home 1, значи, че не сме на първия язовир. Може да направим и Home 2, това на друг язовир, където да създадем други точки, а този язовир да си го запази. Да, значи сега примерно искаме, виждаме, че ни е бавно, нямаме време, може да превключим спокойно с едно натискане на бутона и виждате вече се разпъва много по-бързо. Но че аз тогава предпочитам леко да си придържам линията на влакното. По-бързо разпъване. Сега тя ще отиде много по-бързо, виждате 92 метра, 94,
направо прескача през 2 метра. 96, 97, на 140 метра сега ще и за нова време. Всичко е по ваша преценка, как предпочитате. Аз лично предпочитам по-бавното разпъване, но нека да демонстрираме и по-бързото. 115 метра, 116, още малко остава до... Ето, вижте как си коригира курса, отива точно на точката, която е на съвсем близко до флагчето. По това се ориентираме. Значи 130 метра сме, остават още 7 метра. Ето, оставащите метри изписвам. Не знам дали се вижда тук. Ето как свирна. Сега, тя сама ще разтовари. Ето я. Абсолютно сама. Светлините ще светнат. Видяхте зелените. Аз това време ще си затворя макарата. Тя абсолютно сама ще се върне. Иначе можем да оставим дистанционното. Ето, абсолютно сама се връща. Виждате? Не, това е разкошна функция, бих казал, защото мога да оставя дистанционното и да се занимавам изцяло с пръчката. В момента, ето нагласиме си, лодката сама се прибира, ще видите къде се позиционира след няма една минута, около метър и половина, 2 метра в секунда се движи. Даже си оставям дистанционното на масата, за да си оправя, а мога и да го държа навръщално. И по-лесно го оставя на масата. Тук няколко път ударите са много бързи и затова следвам да си оправя. Не, това не е удар, това съм аз. Мераме определено. За това говоря. Абсолютно автоматично пуска, връща се. Ако има късмет, мога да заснемем някой рън. Опа, на лапа. Виж, снимай. Това е майтап, бе. Хайде първо шаранчи. Току-що пристигнахме. Първо шаранчи. Секунди след като разтоварихме, имахме рън. Сега ще видим какво е. Не мисля, че е някаква голяма риба. Но лодката си пристига и нищо да не след нея. Но не се знае. Все пак е на 140 метра. Целта беше да снимам лодката, а то фанахме и риба. Да и кепа дали разпънахме. Добре. Мила, ако можеш. Добре, оставя тя лодката, ще си. Няма да я издяга. Сега ще снимаме и как вадим рибка. Има, там е рибата. Надяваме се, че няма да се откачи. Мисля, че се откачи. Мисля, че е много голяма, но все пак. Много да е мерна. Все пак да има 3-4 часа. А може и повече. Това е. Мисля, че на Рони Рик. Продължихме. Първата въдица. И пак отива надясно. Рибката не е лоша. Аз ще си я подкепвам само. Няма проблем. Тя не е голяма, мисля, че ще видим това. Наближи брега. Аз ще се окаже хубава риба. И лодката къде си влезна, да. Паркира се.
Не във върбите. Чакай. Няма се разбера. Не. Ей, много са борбените. Не. Там не искам. Да, точно те. Трябва да извържем да дойде насам. Тръгва. Браво. Лодка още не се е върнала. Добро. Рибата вече... Това е. За това говорим. Може ли? Тръгна всякъдето искам. Добре. Това е целта. Айде вече. Знаеш. Ще те цънкаме и ще пуснем. Няма да се плашиш. Ще буткепът и снимай, няма. Трябва да я обърнем, защото тръгна път много надясно. Айде сега намера. Добре. Рибката е хубава. Предполагам, сега трябва да я дигнем. Да, ето. Охо, чудесна риба. Чудесен люспак. Бодровски люспак. Не. Чисто нови куки съм, няма ми се гледаш. Опа. Не е голяма рибка, ама борбена хубава. Наистина хубава. Браво. Прекрасен първи шаран. Добре, готов. Готов за хлопи. Чудесно. И това е. За това говорим, брат. Докато пуснах, не? Това е. Като си направим петното, значи лично аз какво правя? Карвам първата лодка с малко храна. Тогава правя точката и сипвам храната. След това си връщам лодката. Тогава слагам монтажа. Слагам, разбира се, още малко храничка. И вече при второто нанасене тогава натискам направо на точката да отиде. Така. Нека да видим рибката. Добре. Сега ще откачим. Само да оставим листата. Секунда. Да, изглежда лесно. Епа. Легла тук ли? Част. Нищо. Не отпусни само това част. Да, бигела, ако обичаш. Да, не мерси. Ето рибката. 5 килограма шаранчи. Прекрасно. Много приятно, много борбено. Ето го да е. Прекрасна бодровска риба. Махнем ето на какво се запечи. Едно топче, което е използвано на буковина. Това е мастер краб. Да. Ето да се откачи чудесно. С едно тук посейдонче имам. Нали, да се за повдигач. Лично си връзвам монтажите всичко. Това представлява ето какво е. И работи безотказно. Виждате? За какво става въпрос. Някой да не каже, че Жоро само продава лодки, а не лови риби. Не, ето се. Красавец. Чат пати риби ловим. Тази риба няма да се мери, директно ще се пусне, защото мерим на 10 кг. Тук имаме 5-6 кг, но ще се снимаме. Прекрасна, здрава риба. Малко се наранила пластичката. Сега ще измием. Ще изложим. Само да видим къде ни е пластичката. Има тук чешма. Тази вода е много мръсна. Тази вода какво е? И тази пак от реката. Добре. Я пак от реката. Малко водичка е така да сложим да
Ай, приятели. Браво, благодаря ти. Страхотен си. Браво. Ще ми позираш ли сега? Браво. Благодаря ти. Айде, айде. Айде. Ето, прекрасна рибка. Айде, цункай, пускай. Айде. А не Благодаря наистина. После мен ще ми цункаш. Няма дърт. Добре, добре, добре. Вече сме взели. То за това леглото. Хубаво ще пуснем. Айде. Тия самята. Айде. Това беше вятър. Не, че с слинга нямаше да я пусна, но чак толкова голямо. Добре. Чао.